Окей, здравейте, приятели мои. Виждате... чай сега. Виждате, че имам нова стая, нови неща. Виждате, че имам нови бюро, два монитора. И сега, си викате, what? Как се случи това? И сега си викате, ебах, то хакер, Wolfman, каква? Не, уважаеми зрители, не хаквам. Сега ще ви покажа как става това. Отиваме в шопа. Отиваме на мониторите. Примерно искаме ей то монитор. Виждате го, нали? Веднага затваряме го. Затваряме цялата игра от всякъде. Така, отваряме наново. Отваряме наново. Чакаме да зареди. Само да заредите и ще видите, че това е вярно, а не е читнато. Даваме continue, изчакваме играта да зареди. Чата не ме интересува, защото не е мой. Възикам се. Така, отваряме и какво виждаме? Имаме нов монитор. Как е възможно това, нали? Как е възможно това? Как? Обяснете ми, как? Как е възможно това? Същото е ти със самото бюро, уважаеми зрители. Примерно, искам тая кучка. Я искам. Нали те? Кучето. Пак същия начин. Затварям играта. Спирам я от всякъде. Отваряме наново. Чакаме да заредим. Здравей, Пикачу. Бавния пращо. Бавния пращо. Тей, отваряме. И сега, какво виждаме? Опа, ново бюро. Опа. Така, обаче, аз, понеже се стои куче много, не е много яко. И ще взема тези два монитора. Тъпото е, че трябва едно по едно да ги правя. Което е много тъпо едно по едно. И да, едно по-едно трябва да ги взимаме. Така че, който иска да пробва, да пробва. Действа, казвам ви, действа. Ето, даже ви го показвам. Дори не съм ги купувал. Вие сами ми виждате, че дори не съм ги купувал. Ето, ако ги бях купувал, нямаше да седят отдолу доларите, че ми иска 245 за тях. Не е купувано изобщо. Сега обаче искам да си взема пак тая котка бюро и ще бъда така, докато не си оправя самия бък. И днес като цяло, това е епизод 5, знаете много добре, това е епизод 5 и днес като цяло аз ще си правя нов вид на стаята. Чисто нов вид на стаята ще си направя. Напълно стаята ми ще бъде променена от всякъде. Ще вдигна 10-ти левел, за да изпълня самия квест. Да видим. 23-15. Значи, ако можем близките... Аре, та вечер два епизода ще снимам направо. Така. Ето, сега съм с това нещо. Виждате? Вие сами виждате, уважаеми зрители. Така. Сега, гледаме и имам толкова. Чай сега. Той е след колко време? 8 минути. Чай си учи един буст направо. Ще ми добре. Да, сега трябва да чакаме тъпия буст. Тъпата рекламка. Да е бе, която е игра, бе. Battle. Anywhere. Desktop. Tablet. Phone. Vega нещо си.
Вега конфликт или нещо такова беше. Вега конфликт, окей. Яка е, ама... Не искам, така. Сега, това има 8 минути, буснато е, така. А, сега. Бе, стига, бе. Фоксио, стига си писал там. Снимам. А, тук. Така. Ебе. Еде. Така. Сега. Отиваме тук в шопа. И какво ще сменяме? Ми ще сменяме стените. Стените ще бъдат, искам ги черни. Искам да е черно, защото черно... Яки са, в смисъл така е по-яко. Да, ще ги взема. И другото, което е, че искам да сменя и самия пот. Самия пот ще бъде черен също. Решил. Ей така. Муцка. Да, само ако можеш тоя матрак да не е толкова разкъсан, ще да бъде добре. И изтървах дъргата. Те, тая маса я махам от тук. Няма какво да слагам. От тук. Гарго. Искам да мога да вдигна 10 левел, бе. Оставя ми малко, бе. Их, майко. Оставя ми много малко да го вдигна, ама... Не знам какво да купя. Като, например, какво да купя, идея си нямам. Примерно, мога да взема и то варел. Но то чак са 3 часа това нещо. То чак 3 часа, ай. Ще взема и то варел, колкото да мога вдигна 10-ти левел. Но ставам без гледания. Чай, след колко време ще дойде? Колко майко, 3 часа и 20 минути, ужас. Ужас, ужас, ужас. Не искам и да го финишам за един долар, защото ми трябва. А аз пък за 1.28, защото трябва ми. Ай, малко ще играя пъгъл. Пъгъл малко ще играя. Пъгъл. Пада. Яп. Ай, не знам, обаче тук съм голям късметлия в тази игра. Знаеш ли какво? Ще изхарча всичките гледания за този пъгъл. И да. Искам да взема... Искам да убия малко повече време. Ей, мале, мале, мале. Те ми свършат гледанията от всякъде. Айде бе, как не го оцели бе? Туф, туф, туф. И за малко. И сега сигурно нямам, нали? Еми беше, кот беше. Имам само 7к. Така, другото, което ще мога да ви кажа за Knowledge, първо, аз направих велика грешка, че вдигнах само и този вилбуст, само не го вдигнах, стримбуст. Трябва, когато вие съберете тук да ви се отключи ето и, веднага вдигайте и това, го вдигайте на макс, го вдигайте това, събирайте за това и вдигайте Unlock Publish 2, да можете да слагате по 2 клипчета, да снимате и Shipment 2, за да ви дойдат по... За да можете да си взимате повече от 2 поръчки. И тук идва Unlock Publish 3 и Unlock Shipment 3. Което означава... разбрахте ме, тук ще можем да взимаме по 3 поръчки, тук по 3 клипчета и да. Така че не правете грешката, ако сте нови, да вдигате това, тия двете и ей тия. Защото аз сега ще вдигаме и тия. Смисъл, аз искам повечето да си вдигам самите гледания, да мога да си вдигам левела по-бързо. Разбирате ли? Като си вдигна левела по-бързо, дават ми е такива кнолич. И след това ще мога да си вдигна останалото. Но... Само един път го вдигнах. Няма значение, обаче... по принцип ми взима по 5, нали така? Искам... Ще направя тук по едно на всичко, наколкото мога. В смисъл, за да мога да взимам по... Колко процента? По 25% повече време ще ми отнеме, ама...
Ще си имам повече гледания на всичкото, защото ми трябва да гледания тук. Естрава го, нали? Сега трябва да дойде. Аз ще изчакам. Там си стои. Тей, 7К. Добре, идеално. Идеално ми се справи. Супер. Ай, влезе, как не влезе вътре? Ужас. Искам това да дойде по най-бързия начин. Много искам да дойде по най-бързия начин. Дразня се, ако няма да дойде по най-бързия начин. Те, ами... Дай им толкова иско ми дава. Две мозъчета. Две доларчета. Сте 70 абоната. Знаете ли какво? В 6-ти епизод сигурно ще стигна топ 13 или беше? Да, сигурно ще стигна топ 13 в следващия епизод. Затова сега спирам епизода до тук. Надявам се наистина да ви е било интересно и да сте научили, да ви е било забавно с тези бъгове, които ви показах. И само ще ви кажа, че действа само за самите монитори и тъпите бюра. За столовете и клавиатурите не действа. Опитах вече, не действа. Значи ще да бъде много яко, ама не действа. Няма значение. Няма значение. Това е нищо. Абе, пак това е плюс, защото имате си безплатно два монитора, ново бюро, без пари. Кой ви ги да? А да, искам да ви кажа нещо друго. Вижте как се пише. Wolfman Pack. Искам всички да ме добавяте. Моля ви, добавяйте ме тези, които играете. Добавяйте ме и изпращайте джифове. Изпращайте джифове, моля ви. Защото ето и че Revolution е Фоксито. Че Revolution е Фокси. Добре, вижте го Фокси. Да, аз показах на него самия бък, му го показах. Как е, що е. Само където си е обърнал камерата на обратно, ама нищо. Ама той се е запушил там, много ми чудно, защото там се е запушил. Добре, можеше то кашон да го сложиш някъде другаде. И аз това да го обърна необратно и да... Добре, той си знае какво да прави. Тей. Обаче аз не виждам никакъв джам да е сложил никакъв прозорец. Няма значение. Сега. Ето педал, който виждате. Това е педал някакъв. Не знам. Педал се пише. Рандъм. Добавих го. Рандъм. Зай, че стана. Вижте го него. Вижте го него. Брей. Той какво има? Ей, яко е. Хубаво, хубаво, ама. Забелязахте ли, че неговата сте малко по-удължена от моята, да? Има таблет. Ей, този таблет и аз го искам. Наистина много як този таблет. Да. Другото, което мога... А, искам да ви покажа истинския канал на Вената. The Real Vena. Това е истинския канал на Навената. Ако не ми вярвате, ще оставя линк в описанието на неговия канал. Той е снимал и даже той каза лично да го добавяме. И аз гладнах, ей така. Гладнах. И си изпращам джифове, дано той да се сети да връща. Да, айде. А той е Венната БГ, идея си нямам кое, ама е трети. Телевизор искам да му видя стаята. Аха, баси стаята. Не е много яка, ама окей. Моля, как се държи тази лампа? И каси, радост. Че я свеж, че можеш да си ти оставиш на главата отгоре. Купичката с водата. Мале, мале, тук анархия, цяла анархия, ама нищо. Добре. Ами, уважаеми зрители, това от мене, да не губя повече време, защото, уха, защото наистина много време така ви губя, ама няма как.
Тъй, че в шестия епизод вече ще сме на топ 13. Тогава предполагам ще дойде та глупост и ще съм 10-ти левел. В смисъл, абе, сега е 23-26, в 12.00 ще е 6-ти епизод. Сам това могат да ви кажа и така. Така че да, до следващия път, приятели. Тоест до няколко минути.